Знаете ли, че и вие може да станете водач на туристическа група? Ние от Host B2B организираме курс "Подготовка за водач, придружител за туристически групи". За длъжността водач, придружител, не се изисква специална диплома или сертификат и няма възрастово ограничение. Какво е водач, придружител на туристическа група? Водач, придружител е човек, който придружава туристически групи по време на екскурзия или почивка. Водачът не е екскурзовод. Водачът следи за цялостното изпълнение на туристическата програма. При посещение на забележителности в чужбина винаги се включва местен екскурзовод. За кого е подходяща дейността, водач, придружител на туристическа група? Хора, които искат допълнителна работа. Хора, които обичат и искат да пътуват. Хора, които искат да сменят професията си. Подготовката се състои от две части. Теоретична и практическа част. За успешно преминалите теоретичната подготовка за водачи на туристически групи, ние от Host B2B организираме интервю с туристически фирми, които търсят водачи, придружители на туристически групи. Подробна информация за длъжността водач на туристически групи може да научите от нашата интернет страница hostb2b.eu. Или да позвоните на 0877956199.